Здравейте хора! Това е влог номер 4. След кой съм аз сега? Изненада просто това какво стана. Аз съм в отбора World Boss, който набира членове, как да го кажем. Много ще радвам от някой още един му да се присъедини, примерно, така да кажа. Още един и вече трима човека. Аз съм Gameplay BG. World Boss си е World Boss. Harry Potter BG е ето там. Какво мога да кажа? В смисъл, каналът ще има активни проекти на League of Legends. Както и аз ще снимам, даже двамата ще бъде снимаме. Общо взето. Също World Boss ще снимам може би с нас. Да го решим така. И вие може да снимаме други печки общи. В принцип това е най-важно, защото си видим в един отбор. Трябва да снимате общо проекти. Може просто да ми снимам, пак ще нямам това ще. Или снимате заедно, или просто не. Просто ние в момента не го правим за пари, не за нещо друго. Правим го за да издигнем просто България с един качествен клиент. Аз смисъл, това е не е целта на всички. Примерно, аз мога да ви кажа какво да вляза в един клип. Сигурен съм, че повече от вас, или какво да кажа, просто би трябвало да знаете кои са Макс от България. Знаете кой е Георги? Той ви прави клипове, за да направите един качествен канал. В смисъл да се направи качествен канал, в който да функционират вашите клипове, а пък някакъв там написал отдолу, може да направи следващия епизод как се изкарват пари. Добре, човек, за какво го правиш? В смисъл, ти го правиш за България, за дигането на качествен геймплей, да излизаш, в смисъл така, от дигането на... Не че не стигаш, ти просто показваш, че има качествен геймплей, в смисъл, някаква степен, трябва да се изразя. Знаете колко малко хора го правят това? Ето е знак. Макс от България, ЕСА, План TV, TikTok, Перси. Просто има доста хора, но те са сигурно около 100 човека в България. Разбирате ли? Докато в другите държави, примерно да кажем, хората се вземат на доста високо ниво, примерно да кажем, докато при България не е така. Всеки първи го прави за пари. Честно да ви кажа, точно аз много не знам, но аз мога да кажа да представя, че вземам приходите тук, но просто това са нищожни приходи, мога да кажа. Даже и стотинки просто, стотинки вземат тук. Няма, примерно, още да снимате пари месеци, хопа, карваш си течи 20 или там колкото. 20, 30, 100, 2000 евро, примерно, или долара, или каквото ще да е. Просто ние го правим качествен геймплей в България. Това е целта ни. Какво ще да кажа, аз съм в отбора, но също и в моя канал ще снимам. Надявам се, този, който гледа до тези минути, да не знам, не знам точно. Надявам се, който гледа този клип, да разбира защо го правим. Не, защото има хора, които са по 10 човека в отбор, 20 и после мислят, че все парите са най-важното нещо, но парите сами ще си дойдат на място. Разбирате, не е лошо да изпълнят нищо се карат пари. Но в принцип това го правите вие, малките хейтърши. Разбирате ли? Защото като направим епизод, примерно аз ще направя към епизод се изкарат пари. Аз тази партньорство ще направя. Но вие, примерно ще пускате, ако на някакъв друг бих казал, ами няма да направя епизод. Вижте, пишете защо, така, взимате да ме хейтват и така нататък. Защо много боли. Разбирате, има топите много. Така, сега да кажа, в канала влогове ще си има предолу, защото знаете ли ще има спортанища. Влог, какво ще да кажем, какво поне ще го направим доста дълго да има информация, смисъл тук да ви отговори с информация до някаква степен. Виждате за какво въпрос. Гибъл ще правим, това е доста важно, но трябва да съберем, да се направим цел, колко може да съберем. Добре, 50 абоната, ако съберем, ще направим се на giveaway, ще решим какво ще направим. Може би на League of Legends някакъв аккаунт, Талисман, имбо, което аз имам играя, но бих се радвал вие да се доволни, защото каналът ще предостави огромна скучна от игри и качествен геймплей, примерно аз.
Аз съм доста слабо машина, така че не бихте искали да знаете кои мога да снимам, знаете просто GBV става въпрос, слагване и така нататък. Ще оправя машината, обещавам, не знам кога ще бъде правилно. Също така, аз ще снимам и на GTA в този канал. GTA San Andreas и сега. После GTA 4 до GTA 5 може да стигне. Не се знае. Надявам се така да ви заинтересува този клип. Надявам се всичко това, което казваме, да ви пофитка малко, да ви поощри, да знаете защо го правим, защото повечето ви трябва да правите отбор, аз знам какво става. Правя 3 клипа и край до там. Разберете, метата да направите 3 клипа и да си да кажеш, кой съм аз, ами не си никой. Трябва да има нещо на среща, разберете, защото примерно ти му имаш това, брата, но те словата, който гледа. Правете го не заради пари, правете го, за да може хората да гледат, правете го за хората в България, защото има хора, които искат да гледат, но те просто гледат чужденците, в смисъл като PewDiePie, който значи си някой друг поета. Или примерно някой друг. KCE, примерно, да, има да се така, други така ютубъри, но просто хората гледат други, защото правят бъдкастен геймплей, не гледат именно българите. И това е така. И сме българи хора, каквито 7 милиона сме. 7 милиона кръст сме, пичо 6, може да кажем. Няма сега го прекараме, както да е, на снимането, но едно предвидите си, че така искам да ви кажа, аз да ви кажа, защото примерно може да не иска примерно да ви казва и шарпата БГ, аз не съм видел нищо, разберете, аз съм никой. Но това вас, примерно, може да ми по-много това, кой съм аз и татък, просто ви казвам, аз не съм лидер на отбора, просто съм в отбора да помагам на Лобо, що ме извика, защото е приятел. Разбираш, аз принцип не мога да кажа приятел, ако ми някаква така наложителна услуга или ако мога да го свърша, ще го направя, разбира се. Така, много се радвам да влезе още един човек в отбора, да снима нещо по-така, каквото е GTA или каквото ще е. Важно е нас да играем игра, която ние харесваме, не игра, която вие харесвате, защото ние в същото време може да направим геймплей на играта, да направим да разделяме, само да правим бърз геймплей, ако не хареса играта, няма да снимаме, разбирате ли? Ето, може да предлагате игри, ще направим маск, аз ще туря и ще сложим. Имаме ли аз? Значи имаме аз, така, вие ще предлагате какви игри да снимем и ние съответно ще снимаме игрите, правим геймплей, ние ще правим поредица, като ще бъде стървени на канала. Аз просто ще правя поредица. Една поредица, значи, зависи кога, къде, защото аз съм друг канал, разбирате ли. Другия канал, качвах по 2 клипа за седмица, разбирате ли, беше много актуален. Просто не знаех какво да правя, шай се, но това не е нищо. Така, мисля да слушаме този, той не е кратък блог, ще кажам кратък. Да, наистина искам да кажа, че в момента ние започваме, искам да се развием в това гейминг общество, както има доста хора, които се развиват. Има хора, които сами са се развили, това е голямо нещо, просто да се развиеш сам. Това е си, не е така, но доста трудно се развиеш сам в България, както аз. Ще бъде трудно така. Каналите. Моят канал, в смисъл, Gameplay BG ще бъде до описанието, както на SharePoint BG ще бъде до описанието. World Boss, знаете кой е World Boss? В смисъл, даже името ще сменим. Даже ще сменим името на... Смятате, името ще бъде следващ клип. Това няма да го уточняваме сега. Това е от този клип. Благодаря, който си направя труда да изгира това видео, което ще бъде доста дълго. Който си направя труда, Ева му правя. И да, това е от този епизод. Надявам се, това е някакво клипче да ви е харесало. Абонирайте се за нас. Харесайте клипа, моля ви. Да покажете, че има нещо на среща, че ви хареса това, което ще правим за по-нататък. Разбирате ли? Ние го правим единствено за вас.